Здравейте, приятели на Top Estate, аз съм Павлин Пенев и днес съм дошъл в село Вишовград, за да ви покажа този прекрасен имот. Село Вишовград е разположено на 6 км от град Бяла черква, на 10 км от град Павликени и на 30 км от областният град Велико Търново. Сега, след като минем през антрието, ще влезем на първият етаж на имота, който е предвиден да се обособи като всекидневна в тази част, трапезария и кухня. Като също така на този етаж има и баня с тоалетна. Това е банята с тоалетната. И сега ще отида да ви покажа вторият етаж, като достъпът до него е по това вътрешно стълбище. На вторият етаж са разположени две спални помещения. Това е първата спалня. Като тук са прокарани тръби за парно отопление. Това е втората спалня, като отново имаме прокарани тръби за парно. Тук имаме достъп към тази прекрасна тераса с панорамна гледка. Както виждате, терасата е доста голяма, така че ще може да и се насладите. Сега се връщаме към първия етаж. Като важното да се спомене е, че всички ВиК и ЕО инсталации на къщата са подменени с нови. Изградена е система за отопление на парно и има този поставен климатик висококачествен на Mitsubishi за подпомагане на отоплението или пък за охлаждане през летните месеци. Дворът на къщата е 600 квадратни метра. Като тук вляво от мен е разположен първият навес на имота, който може да се използва за инструменти. Ето, къщата е тухлена с стоманобетонни плочи между първия и втория етаж и под покривното пространство. Дворът е много добре терасиран. Сега ще ви покажа долната част на дворното място. Като тук в ляво от мен е разположен пък другият навес, който е с 5-камерна дограма и може да посрещате гости през всички сезони в него. Има и мивка, така че е доста функционален. Ако искате да видите този имот на живо, можете да звъните на телефона, посочен по-долу. Ако искате да видите нашите други имоти, трябва да посетите нашия сайт topestate.bg. Ако искате да виждате първи нашите най-нови предложения, трябва да ни последвате на нашата Facebook, Instagram и TikTok страница. Това е от мен. Пожелавам ви един прекрасен ден.